Jaký je problém je, já vám se trýtí na koubu, a z výhodu kvůli nástavu na metr v čas za 5 sekundy, tak самите пилоти определят на автомобилите по запален, закаране. Участваме на канали с зрителите. Специално на този момент, където ние се намираме, наистина много интересно. We'll be right back.
имаме за това? Челенджът е разработен специално, за да бъде по-близо до всички фенове. Кралитите има така наречените супер специални етапи. Именно за това се прави, че може всички ние да го даваме достъпно.